CLS 350 2013 година, декември. Нов нос Германия. Отлична работа на мотора. 265 конски сили, 3 литра дизел, между прочим. Форматик, окачване на пружини, което е голяма рядкост при тях. Евро 5. Много добро изгаряне. Хубави лятни гуми. Подгряване, обдуване на седалките, навигация. Много добра сервизна история. Последен преглед ноември 2024 година. 229 000 км. Дигитална сервизна история. Общо взето си заслужава от всякъде. Ето го един номера за сверка. Интериор е без забележка. Нула съобщения за грешки. Мотора също се форсира без грешка. Никакви кушици, естествено. Заслужава се да бъде видян. И имаме абсолютно всякакъв вид лизинг. Нормална банка до лизингови компании.